ще се върнат в Народното събрание. Сега, при мен в студиото е Лора Георгиева от Антикорупционния фонд. Излезе поредният доклад годишен на организацията за корупцията. Общо взето изводът е антикорупционните институции са в точка на замръзване през 2023 година. Все първият ми въпрос е, били ли са някога в точка на размръзване? Ами не, вижте, като погледне човек заглавията на нашите доклади, общо заето само по заглавията може да си представи картината. Например, миналогодишния доклад се казваше «Широко затворени очи». Предните се казваха «Проблемите се задълбочават», преди това «Активност без видими резултати». Трябва изключително креативно, за да измислите заглавия, но общо взето най-същата работа на прокуратурата. Така е, да. Ами, вижте, тази година в така интересна обективността трябва да се каже, че имаше известен период, в който така антикорупционните институции демонстрираха раздвижване, активност, така бурни действия, които обаче общо взето приключиха като буря в чаша вода. Сега, за да обясним на хората антикорупционни дейности, тук се визират най-вече работата на прокуратурата. Работата на прокуратурата, не, работата на прокуратурата и работата на антикорупционната комисия. Вие сте разгледали 57 ключови високо така, профилни дела за корупция. Какъв е резултатът от тези 57 дела? Ами, резултатът е, че единствената осъдителна присъда за последните години продължава да бъде присъдата на Десислава Иванчева. Друга осъдителна присъда, която да отговаря на нашите критерии, да се касае за дело, за случай с висок обществен интерес, срещу служител, заемащ публична длъжност и то висша публична длъжност, няма. Което потвърждава изводите ни, които многократно вече сме правили, че на практика борба в България с властовата корупция няма, не се води такава. А какви са основните начини, по които се случва това по-скоро спиране на антикорупционните разследвания? Бавене на дела, прекратяване, споразумение с прокуратурата. Знаем, че и това беше доста сериозно използвано от бившият главен прокурор Иван Гешев. По всякакви начини се случва. Основният проблем с обвиненията, които се внасят, е, че те са изначално несъставомерни. Тоест, съда преценява, и то правилно в голямата част от случаите, че изначално това, за което е образувано, това, за което прокуратурата е повдигнала обвинение, всъщност не е престъпление. Тоест, това възниква оттам, възниква въпроса защо е образовано това производство. Нима прокурорите не знаят, че това не е престъпление. Дело се образува от прокуратурата. Точно. След това кой решава, че... Обвинителният акт, прокуратурата повдига обвинение и внася обвинителен акт в съда. Съда трябва да прецени дали е основателно обвинението. И в голяма част от случаите, всъщност, внесеното обвинение е за действия, за поведение, което не представлява престъпление по наказателния кодекс. И тогава възниква въпроса по каква друга причина е започнато това производство, ако не е за престъпно поведение. Какъв е отговорът на въпроса всъщност? Има няколко варианта. Първият е дълбок непрофесионализъм. Незнание, невъзможност за преценяване на фактическото обстоятелство, или продължаване на използването на прокуратурата като бухалка? Ами... Знам, че няма да ми дадете конкретен отговор, но аз съм дължен да питам. Вижте, в някой случай сигурно е и първия отговор, но в голямата част от случаите е втория вариант, който дадохте. А именно става въпрос за производство, започнали по конюнктурни причини, които изначално е ясно, че няма как да приключат с осъдителна присъда. Поредният пример такъв, между другото, наблюдаваме от преди няколко дни, обвинението, което е внесено срещу Петьо Еврото за документна измама. Това е обвинение, което няма как да издържи в съда. В смисъл, има много други неща, за които той може да бъде обвинен и обвинението да издържи, тъй като има много свидетели. Има включително прокуратурата твърди, че е събрала и веществени доказателства, иззети от имотите му вещи, които доказват извършени престъпления. Но точно документ на измама просто няма как да излезе. Означава, че се демонстрира активност, просто за да се демонстрира, че институцията работи, но резултат няма да има. Забелязва ли се някаква промяна в работата на прокуратурата от времето на приключване на работа на бившият главен прокурор Иван Гешев, настоящ политик, и неговият наследник, изпълняващия длъжността Борислав Сарафов, който беше и заместник на Гешев?
Точно така. Точно така. Важно е да си спомним, че Борислав Сарафов беше не кой де, ами заместника на Гешев, най-близкия човек до него. Безспорно човека, който е спазвал неговата политика, начин на действие. Няма как да си дългосрочно заместник на един главен прокурор и да демонстрираш, и той и не е демонстрирал, различно мислене, различна визия или каквото и да било. Тоест, действията, които са предприемани тогава, няма как да се случвали така извън полето на Сарафов. Извън противопоставането между тях, което се случи в края на мандата на Гешев и избора на Сарафов за нов главен прокурор, когато имаше раздвижване в прокуратурата, когато много дела стояли на трупчета, така да кажем, с години бяха извадени и нещо се демонстрираше, че се работи по тях. Например, Барселона Гейт, например, 8-те джуджета, разследване, което седеше в прокуратурата от 20-та година, от 2020-та. Трябваше да стане юни 2023-та, за да започне нещо да се случва там. И то започна да се случва единствено заради противопоставането между Гешев и Борисов, което в последствие нали, така се превърна в противопоставяне Гешев-Сарафов. След този така взрив на демонстрация на дейности, на активност, нещата се върнаха в обичайната си обичайното си русло. Откакто Борислав Сарафов е главен прокурор, като изключим делата за Пепи Еврото, които очевидно са някаква част от някаква вътрешна магистратска война, има ли дело сериозно, знаково на политик, на виш магистрат, въобще на виш държавен чиновник, който да е повдигнато, който да се движи на някъде? Всъщност единственото ново дело, което ние добавяме тази година към наблюдаваните от нас дела, е разследването срещу самия главен прокурор. В момента изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Това е производство, което започна по новия механизъм за разследване на главния прокурор. Един механизъм, за който и гражданското общество, и така прогресивната част от политическите партии отдавна настояват да бъде приет. Такъв беше приет. Проблемът обаче е, че само с законодателни проблеми, само с законодателни промени няма как да се решат натрупаните в институциите проблеми, утвърдения начин на работа, който е именно на монопол на прокуратурата. Последен въпрос, защото трябва да приключваме. Този юни се навършва точно 10 години от смогът, смело да кажа, убийството на КТБ. 10 години след така наречената кражба на века, докъде сме там? Има ли нещо, което да се случва, или ще продължаваме да гледаме един и същи филм? До никъде. Там единствените двама и най-високопоставени обвинени са двамата подуправители на БНБ. Други обвинения няма, въпреки че, да ви върна към нашите разследвания по темата, както и на Капитал, но ние изнесохме конкретни данни с доказателства, включително писмени доказателства за връзки на Делян Пеевски и за това, че той дори не е разпитан по това дело. Въпреки многобройните писмени доказателства. Много ви благодаря. Лора Георгиева, Антикорупционния фонд. Говорихме си за последния доклад на институцията, наречен Антикорупционните институции са в точка на замръзване. Очевидно нищо не се случва ново в българската прокуратура. Реклама, продължаваме натам.